Те ги фърлят и... Манга, ти ще снимаш? Не. Вече Чакай, снимаш пред камерата, давай. Добър ден! Не снимай, мама. Това! Аз съм тук оборудван с инструмент. И... Снимай него, бе! Той... Не, чай, дай. Знаеш какво? Не мога да ти взема на сериозно. Първи страйк! Чакай, виж покрай чова. Сериозно падна на лайно. На чорап. Чакай. Вижте, левия чорап, дигни си го, левия. О, братле! Може ли да видиш? Така да се усерете, дами и господа. Не мога да си извадя.